Няма проблеми. Поза не пречи. Първи в 3 месеца. Мале колко ме е странно сега да гледам така на малък екран, че ето дам малко по-напред. А, къде падаме? Switch. Не, аре, коро, коста, там няма лута, ма. Не, бе, аре, Switch. Fortnite, сманях, ти е беш ли са? Много найс. Много найс. Значи това, то фейс валка е маняк ти е беш. Само да отидете на неговия лайв. Нищо, че мене никой не ме гледа, защото аз съм беден, нямам пари да си купа фолари. А по абонати обърках. Нямам пари да си купа абонати. Така че няма проблеми. Чарле. Само пари. Само де тя има пари. Значи гледате Монграл и биде знам и кой. Монграл и Митро как играят до арена и правят 50 кило игра. Как правят 50 хиляди точки от една игра. Само това мога. Сега гледате Монграл и Митро, които се гледате Ники и Валери, които ще направят максимум 2 кила тази игра. Но няма проблеми. 2 кила с 2 кила. Нищо, че няма даже и да направим победа, аз вече чувам стъпки. Съм напълно убеден, че ще умра, но това не е проблем. Това не е проблем. Както се убедиш. Аз ще го изкеря просто. Да, Монграл ще ме кери. Ето, аз чувам стъпки. От тук ако падна... Ето е някакъв свитър. Аре бе, ботка. Ай, при мен аз влизам в... Не, не мога да влезам. Влезнах в казана. Лека, Монграл и Митро! Влезнах в казана и те чекам. Къде му е френда? Ти видиш ли го? Не. Папаляр не кемпи в казана, убива. Али влезам в казана. Мак си намереш шут първо. Хайде! Мале, той му убив пищак, много съм добър. Хора, но той имаше лила в пищак. Сега отиваме, намерихме си помпъл и отиваме да го убием. Защото това е лош педал и убийник. Да, гледайте. Те са двама. Защо са двама? Дулта сама е. Да си дулта. Аз ще ги изчакам, съм махна. Мене ги има направи лила в пищак. Защото съм много добър. Хитна ли ги? Не. Нормално ти Монграл не хитва. Аз да хитна ти лута сега. Аз да хитна се едно въсето да е бяло. А, ребутнаха! Ти сега ще отидат да ребутват. Да ги убият у нея на ребута. Да, ето. Вижте, ти къде си умрял, бе, бахо. Те сега, вече са манячета. Отиват да се бият с те да се ребутват. Ти знаеш, аз какво ще направя? Какво? Вземай това и отивам да ги направя в търк парк. Кому? Прегази ги с колата. Глеша. Тука са. А. Ако мога да се хилна. Да то е... Ти го видно с колата. Да, бе. Аре, бе. Здрасти. Чакайте, чакайте. Бъдете агресивни. Агнисите се. Да, бе, мене не ме убиха тези. Мене между другото не ме убиха тези. Ако ти вярвай, гледай лайфа. Мене не ме убиха тези. Как ти гледай то? Абе, Ник. Как ти гледай то? Не, аз съм прекалено известен. Не, не и аз. Отивам да те ребутвам, какво ще кажем? Знаеш какво? Ще ти остава патония и тук, защото много ме ще ти остава до ребутвана. Мхм. Ето, ако има някакви, няма как да си ги взема след това. Ето. И отиваме да ребутнем Монграл, защото трябва да го керим. Да, взема зеления. Еми, защото ти си Монграл. Ти умре, аз не. На мен е синтактика, не ми... Аз имам 3 кило, знаеш какво?
него, той не го убих, неговия приятел, дето беше Омега, аз го убих два пъти. Защото нали те го ребутаха. А, да. Аз го убих два пъти. Хайде ти вземеш патроните. Айде. Айде. Вих детко, че ми да вземаш патроните. Ти има емко. А по първо иди да ти вземеш патроните. Ай! 46. Много съм добър. Няма да лук, да ела. За не си има там при патроните. Добър, как ти взем. То лук е за тебе. Хубо, съгласен съм. Сега отиваш и взимаш и патроните. Сега отивам да взема и патроните. Защо никой не идва на стрима? Защото сме много добри. Аре, взимай всичко от тук. Зелени чарджове. До толкова имаш да взема. Лилави пищаци. Лилав пищак, кво? Синтактикал. Кво? Това е злото година, това ми харесва. Маля, ли... Е, тук са ти патроните. Чакай, къде ти бяха патроните, бе? Чакай, защо имам две емки? Сега да взема... Знам, ама къде ти бяха патроните? Ела, аз помна. Следваща къща. Ай, да. Е, тука. Още един синтак! Бах ти. Ние сме дет. Боже, значи аз съм на 30. Оле, аз съм дето зона. И двамата сме. Идвай, идвай! Идвай с колата! Няма пара умрем от зона. Хубаво. Идвай с лампо. Идвай, идвай, идвай. Сега ще имам риби. Качвай се. Как бе? О, ние сме стъкнати, откъде ще миниш тя? Чакай, аз не се качих. Давай. А тя тази кола с една пукната гума. Дай и бият Демиш. Вземи таксито, вземи таксито. Идвай таксито на 76, такова. Тук има един чест за голосорен за бяла кръв. Къде? Е, тук. Хубо. А, те са голосорене. А. Арде! Какво бабиш? Аз ще умра. Ма, аз ще умра, не ти. Не, фак! Хора, мога да кажа, че предната игра пак умряхме заради шипа на казона. Тогава още не пусках лайф, не пусках на лайфа, ма. Добре, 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 вземам с теб, ако трябваше те носа. Ти можеш ли да съм в колата и да ма носиш? Не, не мога. Просто казвам, умирай, Ники! Тапанар! Тук аз слизам. Чакай, аз имам краш пади, аз имам краш пади. Ами много късно, не мога, много късно казах. Не мога ти. Пак ще умрем от зона. Не мога ти ги дропна, не ми дава. Какво правиш? Не виж къде е зоната, няма как да стигнем. Зоната на 20, няма как да стигнем. Тук имаше чест, имаше чест. И? Не можеш да ти яде бяла кръв. Ти беш дал бандажи. Какво трябва да играем до от това? Брат, ние параме в никъде на такива далечни места. Параме си по средата или някъде. Падаме агенцията ли ще паднем? Не. Аз ти имам с налива вода, сега. Айде бе. Рокет трените са пути. Тепси слона. Ей, за тук ще някой ма гледаш и вече не ма гледа. Много съм добър. Тепси слона. Тепси слона. Айди. Мене ще някой ма гледаш и вече не ма гледа. Но аз се гледам от телефона си. Вече не. Аз се слърпя. Или не, за...
принцип, като паднем лези, най-добре се позиционираме, най-добре става тигрица, ама както и да е. Не ми кажа, че ти разказваме лези. Хора ми се, няма абсолютно никаква разлика в левелите. Аз съм някакъв много лайф, аз съм 92 левел, вижте го той. Фейсбалка горкичка, само 189, вижте го. Той въобще не парен Fortnite по цял ден. Не, аз просто съм добър и като ти правя много побери. Да, XP. Правя много побери, една на седмица. За една седмица? А брат, верно ли ще пара долу? Това долу ще не убие. Напълно съм убеден в това. Някой пара тук до мене, някой пара до мене, някой пара до мене, нямам оръжие, нямам оръжие! Какво казаш долу да го убия? Ела, ела. Извам, най-бързо. Имам ли да го правя със сивия пиштак? Ще бъдеш да го прави със сивия пиштак, аз ще ти дам едно сиво SMG. Ма си имам сиво SMG. А сигурно ли, че има хора? А, чувам го. Ботка? Ботка, плеймейкър се казва. Искам го да отпочвам. Не го усе ми даде. Искам как ще отпочвам. Зима я. То усе легит човек ли беше? Не. Как ви къде си ботка, той не истински човек. Ищи ли да са хилнен? Оле, това на страха, бе. Прави, бе. Бачи гадните пейма си. О, фела се такова ме, бе, бокса слона. Няма да чакам. За кое, бе? Тук нямаше ли... Да. Добре, този път поне може и да не умрем от зона. Той път поне може да не умрем. Да, още стъпки. Няма проблеми. Чуваш ли ти стъпки? Никъде са? Чувам стъпки, да знам някъде до мене. Вече не ги чувам, ама виждам по-скоро стъпки. Ето май мангала ма стреля или не знам. Не си ми... А! Навънка е. Навънка ли? Ага. При мене. Извам. Не прави ли го? Ботка. А, да, значи е бил ботка. Аре да сме фиш плеери, да сме се сили. Да. И так няма чака да се досъгу да се поделим. Тук има още 4. Аре, му видивки да сме фиш плеери. Като ботовете. Маш ако имам годица, ще ги увъз кирка. Ще ги много сколпам. Аз още няма стал трайфо, защото съм много добър. Не намери си, бе. За какво аз съм много добър? Да. Я скачу мисля. Ники хора. Да. Не бит плере. Е, сега ще брат си сикси много скоп от 15 км. О, бро! Брат, мой бро, как си ми направила? Убива! Брат, къде си аз липкам? Той ми набит 200 с сегметичен чардж. Той ми набиха... Значи аз се отрайфал, курво! Аз колко на мен с хаос рейфон е. Зимиме! Да, няма да дълго пана. Аре бе, защо никой не идва на тъпе? Чат бе, нали казах всички, че ще ми дойде, имах един лайк. А? Имах един лайк и Венци ми пише коментар, значи Венци трябва да знае, че... Трябва да дойде, защото ще му е бомайката. Е, виж тук има заловене, намери флопър, намери карпун. Намери кю.
Не мога, аз съм... Аз съм добър. Аз съм прекалено добър. Яс. Сега поправим. На мен хилга не ми трябва. Не знам, аз чим към зона, не знам за себе. Не ми се умира пак от зона. Аз си умира репки. Уви си. Ще уба сепси слона. Ти знаеш ли, а? От Heaven Bull, на Heaven Bull видях. А, да, верно. Ти си каква? Да, от на Heaven Bull видяха. Знаеш ли? Сега сте... Бягам. Стъпки. Да сега ти каза на лайк и увидим да се спорим. Ама да бъдем рибари, бе! Аз от това бот. Мак не мога хитна. Ай да го убих. Много си добър за ринка. По-добър от тебе няма. Тук шо няма че? А, има XP. Да, това не ми върши работа. Те то беше на цели на един удар. Ома гъл, получих 100 V-Bucks, какво това, ако мога да си направя. Да, прекалено много се доближих до Уипинг Кулс, така че може да идваш да идваш. Да, чу ли ма какво казах? Да. Мой да идваш, да идваш. Да. Много съм добър. Мале, вчера помниш ли какво ти изпратих и какво ти казах, което прекалено, прекалено много ми се случва да го виждам? Помниш ли? Млъки малко, помниш ли вчера какво ти казах? Сега имам толкова патрони за асалт райфала. Имам 69 патрона. Вчера беше 69 на горивото. Оня ден, като бях на море, сметката беше 69 лева. Прекалено много илюминация. Мале, аз имам 5 попера на един скръпеш. Аз имам... Кур. Яко. Да, се радвам на син хънтин, като циганчина баничка. Тебе ми се пада синя емка и син тактика от това. Що слаб. Сайк! Стима ми се върза. Аз имам 200 гледания. На кое? В момента ма гледат моят граб и Мито и ми пише в чата. Давай, правите побера. На български ли? Не, на английски. Сега ще кажеш, че си пише на български, тогава вече чак. Стрима ми, знаеш колко време за къснение има? Колко? Много, към 20 секунди. Какво направя? Защото PlayStation ти лайк. Той мога с тим. О, брат, викам, че виждам стъпките от това. Както да. Ама си идвам към тебе, ботка. А брат, виж къде е зоната! Вмити си то. Най-много обичам това. Взяваме лодка от тук, обикаляме агенцията, така и отиваме в Корал Костава. Това е си базичка върху Корал Костава. Разбра ли ма? Разбрах то. Брат, ти знаеш ли, че Бога има софта и на новото му клипче? Офанът е Стреляше го в бокса и изведнъж така му се прицели към такова. Да, това колко път си ми го казвал вече. Мале, това е ново клипче и те, и за да не го разберат, нали, точно в това клипче, защото те, нали, вече са го разбрали, да? Те веднага си мръдна камерата към човека, който го стреляше. Ага. То бува много добър просто. Тук ще го банат. Ще направим някаква камера. Как те ли ги банат, като читват на турнири за първият сейджер или го банат? Като читва в нормална игра. Ко читва от на турнир? Буга, всички читват, брат. Те читват със софта им. И не ги бамбат. Добре. Те изярви са. Обясни ми, какво е софт aim? Софт aim е нещо като aim бота, с което ти се прицелва само към човека и то не ти стреля, то не ти бие каски. Просто ти се прицелва към него и зависи от останалото от твоя aim, дали ще го чувстваш. Кой си се прицелва към човека, където иде? Aim assist. Не е aim assist. Как на когато имаш към aim assist? Казвам, че е като aim assist. Да. Ама той си се прицелва към човека. Еми aim assist какво прави?
Нищо. То и само е така, само е така, колкото да. Колкото да знаете, контролите се слова. Нищо аз съм контрол. Да, съм слаб всъщност, както и да е. А ти пускам малко рода на клавиатура и мишка. Аз не съм слаб, аз съм дебел. Аз съм дебел, ме. Мале, знаеш ли? О, лила фалк! Знаеш ли обаче чувам мароудъри? Не, страх ме. Не, не, слагам лаунч, пати се махам просто. Ма, е, ти си имам лаунч! Слагай! Само да не бъде стъпат мароудъри, чот се говорите. Откъде бе? От шримките! Бах ти мангала, на мен аз получих лила фалк. О, трябва да взема и това бързкия чест. Без това имам чист плашки. И си бърз. Найс. Къде е лан спада? Усин тактикал. Ами там точно до къщичката. А. Не от... Ама, къде е лан спектър? Какво да хвам? Аз съм бърз, бърз, бърз. Мене между другото ми мина точно до мен един я снайп. Предвидял го. Робърт ви лайк. Айде да вземем кола. Аз взема колата, не ме бе. Не взима я. Аз имам само бяла кръв за хилване. Аз имам и два метки да и четири чек сплаша. Никакво, ще трябва да махилваш, че ще махилваш. Защото аз имам пет флопъра и бандажки, ще цъкам Глензон. Бати тапанара. О, аз тя даже няма да си хабу чек сплашките, аз съм меткидна. Дай ми и на мене. Ти имаш? Нямам мек. Имаш бяла хел. Да не е така, бе! Аз за какво ползваш? За бандажа. Ма за какво не ползваш? Бандажни са до 50 и ползвай флопър. Кво? Това как го едитнах на такова, като направих и така. Чакай, аз направих и така, и то са едитна на стена. Да, не е това да въртежа, не ме бе. И да отиваме в дъшарк, в дъшарк, в дъшарк, там ще е последен. Кулип кола пред нас. Аз да кемпим вътре да шарк в сейфа. Не, на ръба отиваме или... Салутен да шарк просто. И след това отиваме на ръба, правим айфу лакула. Е, в този буш май има хора, е тука. Как реши? Е, тука в кора косова се стелят. Че това е, давай. Не лег бе, е тука, лег ни някъде, е тука. Ако може да закараш, защото аз ще не закарам. Ай, някой мастера. Това съм аз. Та панара. Колко патрона заемка имаш? Ти колко имаш? Аз имам 100. Аз имам 104. Аз имам 101. Бобка, аз имам повече от тебе. Аз съм 32 вече. Това ти ще взема един кокош, че път да не взема кокош, ще го взема. На място на какво? Ни, аз няма за какво да го таковам. Така ще взимам банани. Аз имам много слаб, аз имам едно свободно място. За кога не ще вземаш някакъв шилд? Защото не намирам шилд. Ще взема 4 банана. Вземе. Тук ти имаш ли водица? Водица имаш ли? Какво е този банан? Аз обаче нещо ще лова рибки. Да. Аз е тук. Аре да я вземи. Е тук на скришно. Ма на колко банани имам 9. Бах луля. Болт екшен. А, всъщност да ще го взема. Усин чар... Не, няма да го взема, защото няма месен. О, милита, махам си бананите. Махай ги. А, какво стана? Това за какво няма изтър... А, ето. Тук нямаш ли лоско? А, ето. Такова за рибки. Ма така ще си е чест най-то. Още един син чач. Давай, че вътре има син тактикал, който си е мой. Още един син чач. Какво трябва да вземем къде имаш? Тоест не за помпа, за помпа. О, сега ще кажа, че само да взема тактикала. Пиши колко син, колко уръв имаш. Аз съм хенчмен.
Добре. Виж, паднаха две пратки една върху друга. Чакай. Какво, защо? Защо маркера ми е тука? А, и тук прави. Виж, една до друга точно. Виж на мапа. Това са две пратки. Това са две пратки. Какво? Две пратки са това. What the fuck? Бе, явно зоната няма да е в дошах до края на играта. Ами къде ще е? По-малко на напред. Според мен зоната ще е в Кати Корнер. И според мене. Според мен следваща зона е в Кати Корнер. Ако не е в Кати Корнер, е в Dirty Dogs. Някъде другаде. А, взем гранатки, да, ако има някъде хора да ги наспама, докато мога. Ей, точно на някакъв друса! Аз съм да ги взема! Но аз преди малко какво ти казах? Тъпни си. Аз преди малко не казах ли две пратки една до друга? Една върху друга, обърках. Стрелят. Ау! Не ела да паеш. С малко да го сметна. Още една пратка. А да, ти нали. Златен чалендж, взимай го. Взимай ти епик. Не ми трябва, аз имам синтактикал, нямам колко SMG. Нямам никво SMG. И лаунфат, да бягаме ли? Да бягаме ли с лаунфат? А, ти сходи. Ама на къде? Не, е тук в дъшарка, връщни са в дъшарка. Имам два че сплаша. Аз имам... Дей, те ще взема клонча. Легендарна тактикалка! Взимай. Е, така на поляната. Или не моля да я взема? Да. Хубо, къде? Е, тук е горе. А тя е епична. Що ти може да... Не също. Чекай, не се покажа много много. Е, сега ако има, ако не бяха изхъбил тези гранати, ще да ги настава с тези гранати. Ти за какво ги изхъбил? Тука някъде... Не, там се биеха. Има тука някъде гранатки да си видят. О, две! А не, не сме две. Някой глайдва. Брат, те не взеха хая! Верно ли? Да! Айде се лаунчпадеш нашия лаунчпад. Да закачим отгоре на него. Да, същото. 54 каска. На Galaxy Scout-а 54 каска. Налашите! Стреляй, наспами го. Питечно го. SMG има тука. Ще го взема аз. Хубаво, взема. Ще взема тактикалката. Малай, толкова до мац! Мале, аз имам доста мац. Къде е лаунчпада? А, не, няма да го взема. Аз имам 3 метки да и 6 чук сплаша. Та игра трябва да е наша, давай. Не знам да сложа ли нов. Чакай. Взимам чук сплашките. Това е джин. Слагай! Чакай, тук не ми дава. Къде отиваме? Давай, над него. Не мога да се кача над него. Добре, над него, сплитвай. Почвам да кранквам. Кво? 90. А, пустана! Не бе, то да не сплитне. Не, то е до мене. Какво да не при тебе, не ти? При мене е. На едно е. Не, на едно ми набих нещо. Набих му нещо, убеден съм. Един път го хитнах със сигурност. Бах ти, брат, си ти не си го хитнал да пуши никакъв демидж на маляк. Пуша, опа, сме лъху дума. Брат, как може? Не го хитнал демидж. Той това е Харли Куин. Сако умрем, брат, ти си виновен. Хубо, аз съм виновен. Аре, аз тук си Моля ден, дей се първо за го пиче. Какво ще ако такова, защото помниш ли път какво стана? Срещу ние двете риби нокнах едната, другата му нокна и се опит да е пикекс и ще тя уби. Не е верно. Не въобще. Ма ще към ден зона, то пича. Какво си мисля? Имах 6 чик флаша. Пема ти чопо е флаунчър. Я вземи пратката и вземи каквото и да има от нея. Мокни! За хелт. Мокни! Моквам.
Mas... Никой да за опора. О, не! Значи... Брат! Добре, сме обаче не знам какво е това. Някакъв ми влезна в... Брат, аз съм известен, не мога да повярвам, някой ми влезна в лайфа. Аз съм известен. Да знаеш, че е много напрегната ситуация, аз умрях. Това му опрятал едно в едно. А българин ли е? Какъв е? Ми, пиши ми, о, как сме на български. Според тебе италянец ли е? Да. Според мен е африканец. Това е много мъдразни. Много мъдразни как ми казва обаче. Педала. Трябваше да взема не. Ча. Само това не трябва да се случва. Моля се, Нзидо, ако мреш на полуденичи. Ще му цекам бензона. Е, не, аз да знае. Какво става? Но той имаше една... О, стой тука, стой! Не, не, дей! Не, дей да го чупиш! Не, не, дей! Абе! Поз... А фу, защо? О, добре, о, так, да, това няма да си ги зелен зона. Ама то няма да си ги зелен зона, отивай към зоната. Отивай към зоната. Отивай към зоната. Той е късно, той е тука. Да. Юго сега ще чака на чардж. Юго как да чака. Излез от другата страна. То няма друга страна. Няма как. То няма друга страна като цяло. Е тука се. Внимай, че чака на чардж. Вземи го това. Къде е зоната? Късмет. Мерси. Значи то дава... То би дава... Я съм дед! То ти пише късмет. Не. Тука мога ли да мина? Не! Тихо, мокни! То, що мангал, как са чакали? Опар! Не, не, не! Само не ми, само не ми чаре, бе! Гледайте да това го мраза! Няма ти говоря нищо, що остава! Що ти са? Не ли говори? Няма. Просто мокни! Трябва му цъкам бензон, иначе няма го да, че имаш 3 флопера, той има със сигурност 6 такова. Че сплаша? Да, от мене. А ти къде знаеш, че имаш 6 че сплаша? Е, ако ги е вземал. Ти защо не ги? Ако ги е вземал, значи има. Аре, спори да е. То между другото май не иска да играе до бензон, не съм напълно убеден. Айде, ще се цъка до ендзон. Вече е ясно. Дръж, дръж. Не е ясно. Ти нямаш мач. Не, май не е ясно. Ти нямаш вече почти никакъв мач. Не! Не, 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 не. И те има. Не, той попа меткит, той попа меткит! На 30 ще ям. Яш фупър! Ами чакай. Хайде! Умрял от зона бота, гаден! Нека му! Хайде, мангалче, грозно! Флексвай малко за двоен един. Хайде, бот, иди, иди. Давай, реди. Е, добре, де, това мисля, че... Не, втора игра за стрима, или първа. Не, щакова и победа, какво? Пак добре. Гледа ли той още това? Ма я гледа още, обаче не знам кой е това. Easy win! Какво да ви кажа, много ме е лесно. Много ме е. Само трябва кера, Никичо. Какво да ви скоро са правите? Много трябва да го кера, момчета. Трябва някой да дойде да го керим заедно. Много ме е easy, брат. Казвам ти, аз съм направо, аз съм най-добрия в тази игра. Много ме е изи, много ме е изи направо да побеждавам игрите, като съм бот, ти като такова... Той е тъп, ара! Виж колко е тъп, той ми ти е взел чрез клашките. Ми като е тъп... Тук ме много много... Ако ми беше взел чрез клашките, можеше и да бие. Защото имах и 3 метки, да. Аз на негово място щях да игра до ендзон. Защото брат, взимам си 10, почвам да меткидвам. Нали, почвам да...
Но то это не просто на метки днём, и Майя не успел на одна секунда, не знам. Не знам. Найс. Nice. Маска игра, играта с Иван, точно когато не играеш играта, нали, влезе един път, нали, това е преди да, нали, това е, изиграх една игра, кога играх до Endzone с един метки, след това не ме пушна и ми наби 20 с тактика, аз бях на 130. Признаеш, тя игра имаше много ботове. Да. Аре падаме, къде ще падаме, аре ли да ползваме? Пете го казва, това да не е яйцо. Никуда жокер. Със сигурност е яйцо. Пете го кой е? Да, той нека да те чува, нали, със сигурност не се не е да не се чува това. Ами, не знам, всъщност... Я го пите според него кой е по-добър. Мисля, че ясно, аз умрях, ти ме изкери. Според тебе кой е по-добър? Валка. Валка, тебе питам. Според тебе кой е по-добър? Аз съм по-добър, аз съм по-добър, докато не ми върни дихнитата. Скисна за две. Сигурни плеер би лайк. Аз съм... Ооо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 оЩе има легендари, че си мангаля грозен. Не. Ми няма да закарам до синята, ти парай там. Ну хубаво, аз парам това там. Гледай да не умираш, плиз. Попачувай, аз да умра. Има на въздуха! Бъде, дай ми пиштака! Нямам пиштак. Добре, пиши, пиши. Отва пиши удавай. Дете! Във въздуха ли го уби? Бати грозния. Бати грозния ем асист. Няма ем асист, има само хубав ем. Да, особено при тебе. Какво е? Зелен бърз. Дай ме един чест. Взимай го. Два... Какво да направя? Изпия два биг шилда и с това... О, знаеш какво правя? Ти направя двата биг шилда. Не, чакай, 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 ще ти дам единия на тебе. А защото аз имам миница, вижди ми единия. Чакай, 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 стой, стой, стой! Ето първо едно мини, да си на фул. Не бе, не може да не съм на фул, аз го взема да мога, ако някой има лейзър не понесе. А не, аз ще го взема това, това мини е за мене. Е, дай ми поне едно мини, не бе тяло майката грозна. Е, гейца не. Ще видиш като умреш. Да, съм със зелен бърз, аз сигурно ще ги убия, нали? Аз съм много добър. Майде си клапа, бе! Бакур! Няма нищо, аз са горе си на мера. Те има толкова много хеликоптери, бе. Ти ми кажи. Ти ми е Fortnite. Ми, е сега отговора на всичко. Що си слаб, е ми? Ги, бе, брат. Що си Fortnite? Те прав хеликоптера па те, ара, ламери. Ламери са? А, стъпки. Валка, умирам. Няма да умираш. О, синтактика, няма да умирам. Идвам да кемпа тук отгоре, няма да умирам. Не ми се умира, Валка. Колко бавно си сменям оръжията, обаче не е истина. Им сменям местата. Ами виж лафа да видиш колко мат имам. То има 10 000 мат. Ми не мога телефона ми не е в мене. Колко мат имаш? Не знам. Ще ми кажеш ли? 600 дърво, 600 тухли и 500-400 зелена. Оле, тоя мангал е отворил лама. Дай ми материал. Или поне ела при мен. Това другото момче... А, щупим дървото и ми дава... Щупим дървото и ми дава още един път да го щупа. Двойно повече маси или? Чакай то, бот ли? Чакай то, какво се случва? Не, не, мислих, че е бот и не е. Чакай, тук има лаунчпад, ще взема лаунчпада и ще избягам. Не бе, не бягай, аз съм до тебе. А, няма? Бе, не, няма да бе, бот ли е, не ли е бот, не знам какъв е. А, бот е. Бот е, добро. Аз му бих приятел, а той беше с Black Shield. Чакай, чакай. Му скирка. Слиши, той никуда жокер ми пише това другото момче, мой човек, фейс Валка.
Ти познаваш ли го това Нико да Жолтер? Не, аз мога да го познавам, но маля, аз имам Макс. Молица, дай ми молица, дай ми материал, Мангале. Питай го как, питай го откъде ма познаваш. Откъде го познаваш? Лап, откъде има толкова много материали? Ме отворих лама и дърветата ми се, дърветата ми се бъгнаха. Uh-huh. И като цяло дърветата ми се бъгнаха и като щупих дървото, имах още един път да го щупа сеща. Ага, какво знаеш ви лайк? Сещам се. О, легендарен чест отворих и какво ми се пана? Мангал. Дотек съм, взимай го. А, хубаво. Ама аз ще го взема, аз имам хънтинг. Хубаво, взимай го. Там имам син хънтинг, бате. След малко, аз имам син тактикал. Аз имах макс, макс материал, всичко освен желязо. От желязото имах 700. Отворих ламата и нещо стана. О, не съм елиш нещо. Две лами върху една. Ти виждал ли сняга? Две лами една върху друга. Виждал съм. И съм отваряла. Аз тук що видях. От спозвай, къде имаш толкова много материал. Помниш един път, като бяхме на това, на Steam и Stacks, имаше две лами една до друга, вътре в тръбата. Помниш ли? О, то сам... Виси коментарите! Ами нищо не пише. Ти чага, пиши нещо. Да, откъде познаваш фейсвалка? Не, той в момента мога да пише. А не го познавам, просто казвам, че е мой човек, защото... Каза... Аха! А ти да, пиши ми, не го познавам, просто казвам, че е мой човек, защото каза Бахор. Ма. Найс. Аз викам, че се познавам. Я го накаря да дойде на мой стрим. Може отидеш и на... Не, сега да мога. Някакви хора са слон шпат. Няма да дойде на твой стрим, защото те да мога стрим. Моя канал се казва Думен хора. Е, съм минутна. Истински плеери. Идвам. Истински плеери. Идвам. Къде си? Клъкна го! Сега ще го заберат с колата. Верно ли? Те го забраха с колата. Ех, наче. И тръгнаха. Чакай, слагам лан спад да се махаме. Ламери. Ламери, грозни. Причакай, напиши манак, тия бех ли са и... Да, мале. Там бъде твоя геймплей. Биги, бе. Аре да ги постреляме малко. Ето, кулус лаунчър! Ого, и назвам да им замах по 50 шилд. Обидя се им кулус лаунчва, брат. Виждам, другия се опита нещо да избяга. 33 шилд. Ей, вече съм бил, вече съм бил, вече съм бил на това, дека се опитва да избяга. Те имат три чорки от гън, те про. То май мани земина. Нега ми пратиш, а не дойде да помогне, what? Не знам, защото е жена. А къде е това? То лапсно, къде е изчезна? А, ето ги бе! Тя са шоко ефа двамата! 23 шилка от дина! Ама, пръвни ще умрем, ще умрем! Слагам, лаунфпад слагам, слагам лаунфпад! Ще лаунфпад, аз имам бяла кръв! Няма да ги бъдете! Не отивам лаунфпада! Отива на кейфара и тука! Това по морозе взима снайпа във въздуха, аз съм дед. Какво? Канал ме е... Само от заглавие на това видео пише канал Маняк ти е беш лица. Нали там на бик, то се пише. Ох, колко бикове намирам. Ай, тя ма на страха. Пи бига. Ще го пия, какво се правя? На валото му сказва Маняк ти е беш лица канала. Няма, е ладно, ела да станеш на фул. Да, той са... Не, трябва да имаме, лад ска флагам! В храстите е някъде! Видях. Уцели ли го? Уцели ли го? Тия бахоли нещо не ми харесват. Както валката бита. А ти имам бърст! Не мога го хитна. Що съм добър. Аз не съм бърст, брат, дайте като уръде. Как ти е бърста? Син! Ето, трейдваме. Добре. Значи не емка. Да ми... Оп, забрай, зелене. Еми, взе тая, давай. Карай, давай. Аз имам златен пешак, така че.
Я пишу на омадразлад. Брат, осъзнаваш ли, че ти остана на лайт и ако не беше хълма, ако не беше тъпия хълм да го спаси, щяхме да ги убием тя. Щяхме да го убием. Да, единия да го убием. И той имаше кит чърч от гън. Да, как цяло. Преда се файтът, я? Вече, я хейтил с някой. Да, то така става, нали? Да. Гледай зад нас. Аре да кемпим тук в храстите. Аре, бе, не, нещо, ако не правят нищо. Аз съм да сега знам, че сега ще падат бик от някой чест, така ще го изпи, ако не паднат. Change content. Те се файтат тук. Аре да отидем за патката, защото правят ни лонч бъде. Хубаво. А, кук банани. Бананчета ли? И кокоси. Какво е бананчета? Би сложи бонус пат? Не съм аз. Мале, пред нас има крима, крил, къфо от има. Еми, не знам какво не си излиза. Къде са? Взим рокет лаунчера. Оф, убей го. Хубо. Имаш ли рокет да ми дадеш? Има снайпер като моя. Имаш ли рокет да ми дадеш? Добре. Ами, не знам, що не ти излиза канала. В принцип, така се пише. Ама аз съм тъп и не знам как да оставя линк, така че не мога да ти помогна повече. Тия неща сме, къде са? Знаеш какво направих? Кво? Е, така скочих, забавих 360 и всяка кола. Брат, викам, че оцелил някакъв човек, той тапанара века оцелих някаква кола. Моля, ако бях оцелил човек, аз съм правил лепна мать. Биг шилд. Ако сега... Не, храпа ще се спука. Не! Кво направи? Кво това море бегни? Идвам. Бързо! Буквално краш кана, аз скочих и той се спука тогава. Аз бях се баунснал. Как за какво става нормално? Не ме с какво копчета постава нормално? Триъгълника, бързо! Да бе, давай, тук имам бандажки. Има и такова. Има и мини, има и биг шут. Мога ти дам миница, искаш ли? Или си имаш? Не ми трябва, аз съм убих от фало. А, верно бе. Ами има биг шут. Има и тук е Огин Майн. Сега ще го спия. Тук някъде нямаш ли? Ами те пък тук. Фърли ми, да, фърли ми бих шилда в огъня. Те огъня са го изпили. А, са го изтаковали, да. Ще го пускаме ли? Ми, да не си хабим маца, няма смисъл. Да, няма смисъл също. Може да си да запратка. Да си изхабърли чрез плашките. А, чакай, ела, ела тук, ела тук. След това ще отида в... Ела, ела. След това ще отида в канала ти и ще му напиша, и ще му напиша коментар. Да види. Стримаше до 12. Добре, кажи ми какво се е паднал от пачката. Чакай, че си мисля, че това е лама върху лаунчпад. И с лаунчпада за зона ли ще ходим, или? Не знам, дай си го пазим. Какво се падна? Искара ще го взема и чет плашки. О, аз ще ги взема чет плашките. И флерган, ще го използвам. Го използвай. Аз си имам да взема синя темка. Нищо няма да видим, да ама. И чуто плашките. Не вземи ги. Трябва внимаваме, защото мое ни цъкат до ензона, както на нас. Ми аз нямам много бяла, аз имам общо 60 бяла хелт. А, чакай, че това беше другата игра, миналата игра, дето имахме само ами, по принцип, всеки ден играя, може и всеки ден да стримвам. В принцип, преди около 3 месеца стримвах всеки ден. И може пак да почна всеки ден от 10 да стримвам, да. Да, ще те... Да. Може. Качал преди, ако се върнеш малко по-назад, ще видиш, че горе-долу всеки ден стримвах на Fortnite. Обаче не знам нещо спрях и да качал... Мисля, че добре, аз имам някакви зелки тук. И аз. И за какво сте? Аз ти набия това да имаш да ям. Не! Тапанара. Не съм тапанара, аз съм 300 еки. 300 ли? Аз сега знам поне 10 хиляди. Поне! И защо не ми дава да изям острото? Маро удари! А не, хора! Има ли удари, хора? Ела. Виж, Ники. Ела.
Ела къде. Така, чакай, мръдни. Искам да се кача върху това. Е така върху честа и вътре в кенефа. Просто кемпи, ако ведам във вратата и... Не, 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 ерто ги е тапар! Сънки тука! Аре, убият с мора ударите! Аре, да ги направим! Не, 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 не! Добре, стой тука, стой тука! Не би се, не би. Сме си лаун спад! Е, са тука, ти дай имам! Два! Дай диня! Айде се махаме! Дай диня! Или слагай, слагай! Подавам като спирам до зона! Зона, дай да ходим зона! Не, ти бе, че не беше лаун. Не мога да закарам до там. Падам и тука. Ще можеш? Ето тук пред, малко преди тебе ще падна. Имаме мак дърво. Така че в принцип си имам почти мак дърво, така че... Какво се случи, бе? Не знам. Само и на теб ли се разтреса екрана? О, лутнат! Човек ли? Да, те ми го довършиха. Хубаво, хубаво. Някакъв Харлико им беше. Значи сега знаем, че има едно соло. С... Да. Не, значи има поне две солта. Поне две солта трябва да има. По тази логика. Аз чакам да лаунч падна, за да ги бим. Отпорлив съм, отпорлив съм. Биг шилд. Къде са във къщата? Аз имам макс, не мога. А, добре, как ти дай си. Ето ги, ето ги! Идвам. Ма не чакай, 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 чакай. Те са надалече. Мале, там има някакъв бутл. Синтактика виждам. И човек. Хлопари. 110 на Джон Уик. Браво. Не знам, ей тук е в топ. Не знам, що не беше хедшот снайп, защото съм идиот сама. Но то дори да беше хедшот снайп, те чакат да го редат нас. Не бе, не дей ли си хапи човеките за ПЛ? Само един, само един. И добре, хитна ли? Не. Е, те бяха в бокса. Само го чакам да се покая и снайпа. А, ок. Добре. То писми си има една приятелка. Поли фати от кой град си? Е, не ми... О, това е с граплера. Да, има един граплер. Харли Куин е с граплера. Да, се придвижим напред. Аз си върта Харли Куин и ми го довършиха. Значи има друга Харли Куин. О, не са хвата близко ми мина! Мале, ме върви 17 пина. Един на 36 главата, Джон Уика 3... А, при мен е Харли Куин. Харли Куин на 33, ало? Ама... Е, отзад! От хъста! Мале... О, брат! Трябва да хилне и ланч... Ала, при мен, ала, при мен, ала, при мен, не три ланч пат, слагай го! Слагай го! Не мога, не мога! Можеш! Аз ланч панах, не за тебе. Аз съм дед във въздуха, аз съм дед във въздуха, Ники, трябва да ревайвнеш. Чакай, че, е, аз имам чипс плащ. Обещавам ти, обещавам ти, аз съм дед във въздуха, трябва да ма ревайвнеш, трябва да ма ревайвнеш, аз съм дед във въздуха. Падай долу, падай долу. Ааа, пази, пази, пази! Използвай ги докато съм, докато не знам на 100-100. Дай ми, дай ми минита, дай ми минита. Добре, добре. Бигове, имаш ли? А, ти, чакай, ти имаш ли бикшил? Колко бикшил да имаш? Един. А, колко минита имаш? Четири вече. А, хубаво, защото аз имам само 4 минита. Моля да ми върнеш едните минита. Моля да ми върнеш едните минита. Едно, да, само едно, само едно, друго. Добре, да ще взема и другото. Какво ти си? Ти ме, истинно, като ме е Николай. Строй просто. Виж как гледаш с снайпер. Да, тия са големи мангали обаче. Тия са прекалено големи мангали. За малко да го снайпваме дървото. Ето, винаги е за малко. Как цяло. Не, не, не. Страх от солото, брат, което кемпише в буша. А, така, стреляй, те са бият. Колко рокът имаш, трябва да ми кажеш. 7. Добре, елай тук, елай да направим 90-ки на... Ела, чуй, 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 аз имам план. Много добър план. Бият са, бият са. А, то мина тука. Хари куя, хари куя, дед! Браво бе, машино. Се шосо, аз имам да взема лута. Може ли дръмгана или граплера? Взимай, взимай всичко. Взимай си граплера, каквото иска взимай, си я уби. Аз взема само скара. Чакай, какво прави, защо си дава фака? Взими 5.90 да ги преспама. Това, даде ли ти рокките? Да, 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 да
Не! Ева да се качувам, хай грам ти да го спамиш с рокете. Не, а те пчели са. Давай спамиго и тука е. Не мога се качи, чакай. Ама отдолу да спами, не от тука, отдолу, отдолу! А, хубаво. Аз така се го ресейвам. А така, на спамигото си свършат, да ти стана само трупата она. За да му свърши мапа. Тука де отиде? А, ето. А, да, давай, давай, стреляй, стреляй. Оле, оле! На 20-32 бяла! Два пъти! Имам един рок. Гурешка е, гурешка е! То е ръжка! Чакай, ела долу, ела долу! А, дей, бъде, бъде! Yeah! Yeah! А, професионал... Кво? Защо не ми дадохте? Как ти иде? Отивам да ти напиша стрима. Аре, машина, мач... Две поредни победи! Две поредни победи за стрима! Две поредни победи за стрима! Две поредни победи за стрима! Мале, мале, много сме диви, Валка, много сме диви. Две поредни победи. Нали? А този дет написал за дърът това сама, това е фейс Валка. Да. Сега отивам пак на моят стрим, за да мога си чета коментарите, въпреки че никой не идва. Да, то... Аз съм много известен, аз имам цял човек на стрима. Аз нищо не може да ми кажеш на мене. Чакай, и при това... Тихо, тук ти е лега, бълът си! Да, да, между другото, той, нали, той, Никода Джокер дойде, и почнахме да правим победи. Много сме добри просто. Много сме добри. Не сега ако направим третата победа, направо поудявам. Направо поудявам просто. Направо поудявам. Не мога да повярвам. Просто... Две поредни победи, а преди това губихме. Преди това не можехме да направим победа. Много се е добре това. Валка, брат, виж какво... Валка, виж това Никода Джокер дойде и почнахме да правим победи. Той не трябва го инвайтен да ми видим. А ти пиши, цъкаш ли Fortnite? Но цъкам ли от когато ли имаш кася? Не, моля те, не дей. Дай, айде да пробваме да направим трета поредна победа. Не скучи, добре, как ти иде. Давай, давай, давай. Знаеш как ми е кирката? Как? А, кирката се изваждам с крона нагоре. Знам, трудно е, ма. Не е ли? Не е ли то са трудно? А, цикно, ти гледа ли ми новото видео? Денча казва той. Не. Тук съм по една песен, брак и тук е бил да правя 90-ки, правят двойна дит. Ама, мишка и клавиатура ли? Да, мишка и клавиатура, ако искаш. Двойна дит. Двойна дит. Не, тук падат хора. Ела, аз имам мож дроп, елай тука. Елай тука, елай тука. Хубаво. Ще моля да каса пред прозорица. Падам на сип чат. Зелено SMG. Нати я се отрефал. Не сигнал и блокиране. А, добре. А, добре, взем го този са отрефал. Фу, фу, не, ста... Оф, пустана, бе, брат. Аз нямам никакъв мас, мале, фу ми е гадно, като нямам мас. Ела ти дам помпа, Валка, ела ти дам помпа. Искаш ли? Ела. Искаш ли помпа? Даме! Ето. Патрони? Патрони? Да, имам само три. А така. Мале, брат, много ги правим просто, много сме добри. Сега се умрем, няма да е трета полена, казвам. Взем го, взем го казвам. Бих ще, бих ще, това го изпием. Ти дай шо глупи, защото аз ти тука бих памише срока ти, аз го таковах с кара и го лей зърнах и го усех. Лудо, хитна го един път с SMG-то и той умря. Да, нали? Явно е бил на доста малко. Той ако... Да, аз го кракнах. А, добре, а то пишем, пиши, че те намерил стрима, да знаеш. Оле, чията на страха! Дай да слизаме надолу. Мога ти... Чакай ти само е това. Ето ти, ищи бандажи. Не, аз имам метки. А, хубаво, метки две.
Това ме стрелях, това пече някой друг ме стреляше. Иначе един е на бяла. Аз мислих, че той те насра. Ръска, той ръска, той ръска. А шо не ми скидна? Защо не ми скидна? Един е нокнат? Да, види ти, хай! Сурата! Добре, ла, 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 вземи! Вземи чарджа. Вземи. Ники, как го правиш? Окей, ще изгибея. Строй на лунки, аз построй, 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 не ма гаври, ама ревели! А къде си? Най-големия идиот. А. Тя не мога да едитна. Влизай. Хай, ме брат! Ти си най-топия! Нямам мат, нямам мат. На едно съм. Най-топия човек на света, честно ти казвам. На едно съм. Ще умреш да знаеш. Ти си най-топия човек на света, за как си казвам? Пуксни се, ревай, внима. Ти брат, взимаш и лути, правиш някакви... Ти ми каза, аз щях да отида да атакувам, ти ми каза... Да, не се чури, ме не бъдеш, докато съм горе! Ще отида до... както и да е. Няма значение. Слъцва, айде направихме две победи. Направихме две победи. Кво? И при това подред. И при това подред. Не е нужно да рейзваш. А, тия сега ще ги убият на рол да лезен. Не ме колко се убие, брат. Трябваше да го лупаш. Трябваше той да ме не бъдеш. Ами ти ми каза да взема лилавия чар, сега щях да им го оставате да го взема. Що ми пише, че са, че сме в дърти? Защото Fortnite. Оф, аз също те са в дърти. Виж го, то пише и маскар. Аз имам до тази кейс едвам. Да, два, да, два лилави чар ги имаше, тук ама както иде. Де не са ги взели. Виж бе! Пиши, още ли си на стрима? Ай това бе, той е мъртво пиян, това пече. Давай, шала пене ми крайнк! Стримаше до 12, ка цяло. Като да. Ето на неговия стрим. Значи параме агенцията, сега план е. Параме агенцията! И като планем агенцията, ги убиваме, вземаш дръмгана и граплера. И ако не го направим, отивам да цикам паладин с Никито и ще пусне нов лайвстрим, ако е така. Ясно? Ясно! Ники, тука ли си бот? Аз даже ми изписам, че този Никито за Джокър ми се абонирал току-що за канала. Падне някъде в края. Нико за Джокър, абонирай си! Ах, деба! Нико за Джокър, абонирай си за моя, плиз! Чао, защото батерията ми твърши, ще... къде ще падаме? Да знам, че това ще тръгва от моят стрим, защото батерията чао да му свърши. Аре, мисли! Ах, двама човека на стрима. Утре в 10, бомба. Да, се срам... Не, аз ще играят коритура и мишка. Защо? Как съм добър. Той ми пише готово. Добре. Следваме. Добре, няма игра, която ми мишка казах, защото съм много добър. Що до какво? Че си много добър. Да, да такера. Дали? Падам на... Защо е драго, Кутура или ми пише в гости и вайдовете на Кутура и мишка? Support, не, някой ми скача на кирка, Ники. Някой ми скача Ники, на бой. Някой ми скача да се бием. Валка, някой иска да се бием, това не ми харесва. Попитам да го убия. При мене, при мене, при мене. И при мене? Ако умеш... Не, аз съм скрас пари към тебе, аз няма да се мъча. Да, при мен има един. Приятел му го убих. Май. Това някой с помпа. Има е страх.
Стъпки. При мен е скоро някъде. Не, те не при тебе. Върш, обичам стъпките и даже чувам и да стои. Не, защото е при мен стои. Тя не си вкъщаха. Кво? Това да... Това да се опитам, ама много скопне. Обид? Аз това го изгърбих. А, хора, хора, пиратки, бягай, бягай, хора, пиратки. Аз да слушам, слушам как си ги врат. Ай, по-ма запаля. Аре, чао, аре. Видя ли? Ще гнамах стрима. В другата страна обаче. Тук, тук при нас няма никой да знае. А не! Да, при нас няма никой. Ще ходим ли? Аз съм на малко. О, да, чакай. Тук, това, тук има такова за рибки, я го отходи. И ще зелен так. Чакай, лати лува рибки, аз имам харпун. Чакай, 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 не бе, не бе, чакай, аз съм, аз си застана. И сега се хилна на сласта. А, хубаво. Това е съм Дима, може да взема или е твое. Може на тебе ще ти намерим свърпиш, а лати намерим и на тебе свърпиш, е от тука. Не си ухнем, я пак ще е не. Не мога свършиха, аз имах само две. А, какво са пана? What? Това са бъгнал. Това не са това нищо, а не падна са малко. Не са ли взяли? Не са ли твърпи? Yes! Оле, бах ти густото. Чакай, чакай! Нали? Мали, чай да стоя първо банана. Не са това свърпите. Що, ходим ли да ги бием? Двама сме на стоп. Това пе ти са речава, ме пише, че двама ма гледат, които съм аз един от телефона. Да, когато сам съм бъде. Мой дете, мой праздник. О, че всяк е. Това ги правим. Лилаво P90. Вижди ми, тук си ми има. Махам си. Махам, не, проще из... Из събърчех плаш. Ето много уръжа, бе. Аз стрелят ма. Опа, опа. Опа. Не съм сигурен къде. А, те имат много мастер. А, те има на страха. 32, ама аз съм долу! Виж сега му хвали по значи има. Фу, от всякъде! Мале, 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 много са, много са, много са! Какво? Не мога, само едно душа. Мрази се, мрази се! Как ме нокнаха? Те са гадни педали. Ти от две страни стреляха, ти стреляха от две страни. На те има си, те не ма мислеха. Аз от 200 стан манокнаха като цяло. Те се ми излезе двамата! Ох, мама ти. А? Не бе, не бе. Не, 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 ще ме убие! На един хит с харпуна съм, Ники. Че има и хил, бе! Хубаво. Те ще ме убие с харпуна. Ух, това беше, това ми хареса. Те ще ме убие с харпуна. Не знам какво правя. Мъжка мръсна! Да ти изпири, да ти изям зъбките хубави! Това ми хареса. Аре сега да отидеш да ме ревайвнеш, да ме ребутнеш. И да ме дадеш патрони за всичко. Ама ребут картата ми! Мъжка! Това ми е последния процент. Какъв е тиктока на двамата? Значи, моят тикток ми е... Как беше сам?
Удя прону 8, на тоя другия му е... Как бе сега? Не знам, моят тикток е Удя прону 8, неговия тикток е момент. Момент само да видам. Бързо гледам. Неговия тикток е... Неговия тикток е валката 463, моя е Удя прону 8. Неговия валката 463. Мама, ако не ти бях взел ребута... Тя да лизна матч. Та няма с да... Моля ма ревайвнеш? Как става това? Чакай, че съм много потен, брат. Това не знаеш колко ми върда, че го убих. Къс ме твиско. Аз живо там в момента имам много хубав лучин. Обаче ако ми дадеш патрони за всичко, защото имаш по-много. Виждам. Видам. Тенкс. След това ще гледам Heaven Bull. След тази игра ли? Дай след 12. Къс прем стримовете. Не след един, не след... След 12 и половина, ако искаш. Аре, в 12, да. В 12 ще спра стрима. Син Чардж, Син Ресенджи. Ама няма Син Ресенджи. Мале, тук има Готвуд. Шилдове имаме. Аре, харпун, да ходим някъде. Харпун на 10. Аз ще лова рибки. Нормално да ловиш. Им харпун на 10. Сените му проценти. Горкичка. Толкова ли са големи фенове? Той, май той ще гледа Хелом. Питя го ще гледа, знаеш, това е бак. Няма да го питам. Кът само с Ники, само не смисли. Хънтинг. Ще го взема. Ники, може да погледам, че ти взех Хелом в 50. Все тая. Аз имам синьо SMG, така че... Все пак заради тебе съм жив, така че... Да, буквално ако аз си дяхме ти видях ребута. Мисля, че съм ти видял. Буквално ако са, ако кемпи хоста ти ще издетнеш. Аз дори забравих, че... Аз мисля, че сме в OG сезоните, нищо не съм такова тога. Като умерих няма ребут, че просто картан офен си някакво от твих дет. Добре, имам 3 флопера. Това е доста добре. Аз имам 6 такива малки рибки, един метки. Трябва... Е, те взели хеликоптера пред нас. Много яко. Мангарите. Ето зоната пред нас. Моля, виж какво зона сме, брат! Не, няма 36 фола, има 1800. Валката 463. Би трябвало да е, чакай, да. Виж, добре, виж в моя канал... Не! Мъка валка! Чакай малко, чакай, виж в моя канал, на последното ми видео, Удя Прону 8, в последното ми видео съм го тагнал, валката 463, в последното ми видео съм го тагнал. Да знаеш. Има си им люав. А да, мога ли да взема, мога ли да взема тази купърка? Да бе, аз, чакай, махам се въдицата и оставам само с 3 минита. Син Емка, Син Чардж, такова 590 и такъв хънтинг. Ами, Син Бърз, Син Чардж, Син YSMG или Лав Хънтинг. Кво отбрахте ли на фото? Готово намери. Добре, ок, може да напоследваш. И нали, евентуално се кава. Ама, последвам. Не, клапе, чу нещо. Аха, добре. Добре, после я ще последвам. Само, защото в момента нали играем. Я ще последвам. След тази игра ще последвам. Брат, знаеш колко пинсам в момента? 15. 15, пинг, аз съм 26. От как си слезах това? Е, нормалното, нали, заради това, за да имаш по-хубава връзка. Преди знаеш колко ми лагиш, брат. Да, знам. А, буквално преди... А, бивши от ти, не си го взел, ох, тапанар такъв. Ама аз съм минавал там. Но мен въпрос ме е ти, що си в края на мапа, ама. Не, въпрос ме, че си болен, ама... На тоя въпрос ме отговор няма. Тук ме жугото ще е дална и сега за хора. Хлопър. Аз вече имам още един хлопър. Ще е дална с това за хора. Да ви стапам ли? Два хлопъра или? Как искаш. Ще е даунвам за хора.
бьется за кота, бьется за кота, да знаешь. Чакай, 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 чакай. Перед мене. Да, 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 бежал. Дина, давай чакай. 31, 32, 32, на дно убить. Показывай, щилд, кров. А садгу на страх споку. А куда ты хипаешь, как и драка, и щилд, страх, на дно. Маля, а кота, а кота, а кота, ма на страх. Я летел ута кота. Не, не, а... Взяли месяц на хипа, что он нам, не знаю. Зим, без сил. А чем там много сорвал? А ты же лучше устаете, ладно, а кто-нибудь не замогут две мамминта. Нормально. Когда эта кода запала? Это я тука. Перед мене. Где? Это я? Даже я лилапа. А где убьем? Тут прям желтый просто ближется кода, это направить в third party. Давай на one hit. Где они тут, они тебя чуть-чуть бы смог на волк нахуй. Ами не ласкали мы сейчас. Какой? Какой ты не шадарит? Много, много не шадали. Так, я сейчас оправлю, ты же уже слышишь. А мне не има биг шут там. Хоппер. А меня зачем? Маля, брат, там, Матан, а берите патроны. Да, да. Вечем 400 ни 16 за Assault Rifle. 500 за SMG и 95 за помпа. За SMG може ли 50? Да, да, и сега ще дам. А 7250. Хубаво. Так, он жут, он взяли много места. Тя не взял от някой лут. Так, ще стоит 13 патрона. За SMG. Имам много. То пише, още ли те гледа? И къде са? Май пише ми, че ме гледа, но не съм сигурен. Може някой друг да ме гледа. И мой се е бъгнал, не знам. Хеликоптер! Айде да го вземем. Еми, аре. Аре, бил два. А, зиплайн! Чувам хора по зиплайн. Визги, мангалите. Как се бъде да си има за диги? Хубаво. Но аз вземем хеликоптер и се махаме от тук. А то хеликоптер... Не, махни се. Що го направиха? Мале, сега ако имахме... Да, всъщност има снайпер, но аз нямам. Сега го сега да взема мините, защото не трябва. Не, да искаш ли ти го дам и след това да ми го върнеш? Не, не. А, чакай ти имаш фудър, въобще ме деш някакъв материал. Фарми, бе. Защото аз нямам горе-долу нищо. Пет аз имам общо. 96 е там. Бля, знам как не беше свечо буквално. Там? Виж, виж, долу пред нас. Внимавай, Ники! Ама аре, аре сидим тука. За какво трябва да ходим? Тука сме на хай граунд, аре сидим тука. Аз ще не знам. Има и друг хай граунд, който е тука. А не, така има хора. Та, а не, не мога да се кача, трябва да бъда. Не, аз не съм си да тук, дай си идем тук. Не мен тук ми харесва. И на, аз взема практика за нас. Аз взема практика за нас. Я ще и да взема. Да, ще бъде. Ебе, ти не пази хай граунд, аз ще да, аз ще маркна какво има. Хубаво. Ти не пази хай граунд, защото сега ще ни го вземат, не мога грави микро и... Я може си го взем. Моля, ако има мините да ми дадеш само едно. Ако се падна пините. Ми имаше скар и бик. А златен скар взимам, тук има синя емка, такова е метки. Аз имам лила скар. Може добре сме, бе? Да има ли биг шил да месо двете минута? Това, това чарт нещо, не го такова, ама ако бием някой ще взема тактика, дори да е си, нещо чар да ми... Нещо няма кеф. Хубаво, как ти искаш им пет? Аз имам син чарт, ти какво имаш? Син чарт. Оф, ако имаш син тактика, ако искаш, можеш да си ги разменя. 20... Мале, виж, ей там го хитнах за 23 единия. Ей там. Къде? Ей там горе. Да, там е един го слайпнах. Дори не знам как го слайпнах, го хедшот. Буквално това му беше в хедшота. Те дори не знаят това го слайпне, не му да би. Сигурен съм. Те дори не знаят, че ги стреляме от тука. А, опа. Добре, просто стой, така и не се показвай, нали? Да, чувай се просто. На хайграунд. Виж, пред нас има хайграунд. Не, там между много хора сме. Тук сме добре.
Тук хайдам, къде се пада? Това тук ли? Някой чува лаунчпад, да. Как някой лаунчпад падна за малко? Това долу се бият! Верно ли? Чувам човек с кити лаунчър! Оле, аз чух да презарежда кити лаунчъра. Те стрелят някъде. Да, ви сега не взеха хайграунта, дето не отидохме там. И какво? Брат, то точно там е... Чакай, къде е хайграунта? Трябва да отиде някъде и тука. И точно там, де ти казах. Еми, откъде знам, че е там зумата? Давай! Те се махнаха, ла? Ай, не успях да оцеля лаунчпада, чакай само да го взема. Ще успееш да го оцелиш. Човек с кити лаунчър. Ами Ники, какво правиш, бе? Може ми дадеш някакъв материал, защото нямам нищо. На що ме запуши? Не, искам мас. Слушат ли? Моли мас, нямам нищо. Какво ти имаш? Имам общо 300 материал. Аре, значи малко да работя, защото аз нямам много. Аре, мерси. Трябва да слезе малко по-надолу. Ай, тук отдолу прена. Опа, имаш ли прени или гранат? Да, имам направо. Брат, ако имахме... Знаеш как сега да ги наспавим? Сега ги грапла. Не притеснява. Какво прав, бе? Той не флипат. Верно ли? Правката, правката! Отзад, отзад, отзад стрелят! Не се бумфайтвай, не се бумфайтвай. Отзад може да се хитнат. А то не удавиш! Ей, тук е на флашката има някакъв! 35, 35, два пъти по 35. Добре. А, не, набима много. Отзад има хора, отзад има също хора. От всякъде има хора. Какво правим? Еми няма какво да правим, ние сме между всички. Аз ти... Добре, как ти да е? Между всички. Кусен човека! Мале брат, ние да не играем някакъв скрим тука. На мене и сега ще ми стоиш материала. Не, не играем скрим, но... Не надей ли къпа, в тази зона имаше 53 човека. Как ми кракнат? Чу? Какво? Аз го кракнах! Аз ти казвам, това е най-тъпото вирза, няма да използвам. Не, аз вече почвам да използвам тактикал. Да, и аз! Не трябва да взимам. Брат. Ще спамим ли? А? Трябва ли се да спами? Тури са молата. Та ще ме беше приятно да бъде с лейзър на хуки, нали? Не бе, кой играе, ние ще играем Battle Royale, ако Battle Royale, ако искаш. Battle Royale ще играем до 12. Не, това не е моето оръжие. Аз вече почвам само с тактика да играя. Макси ламера, видя ли го? Видя го. Как ще я го лей зърна, ако беше с чарджа? Ники, ще чекам до ендзон. Ники, аз съм дета игра. Това не са само уби. Не! Една съм, аз съм! Браво, Ники! Само да не мога хитна по някакъв бързан начин. Не, ти сейчас, не, то сега ще спам сроки. Само това ще прави. Ти няма ли го слушаш толкова? Ти нямаш мас. Ама строй само такова, само... Мокни! Не ми говори. Добре, бе! Да, или фопарите. Ако успееш... А, бокс!
Sram je mačke. Ti nemaš mačke, kupajš. White! Neeee. Očekavajte kad ćemo popar. Popar, popar. Slišamo RPG-ne. Za tri. Pa ti ga ovdje. A spas tem da igra! Čau! Čau! Ne vem, gdje je? Kako je ne ve? Ne, nije po mene! Ubira me iz tima! Pa sve sam gleda. A što je bro, gdje je to ja? Ne pojavam! Dobra, hora, tukaj sme, to mu prato maj nekšta režna. Ako... A, eto go, tukaj. Kako se ustali vnitri, be? Ne, tukaj ako imaš materijal, ti še še odok ubiješ. Znam! Kako se ustali vnitri, ima materijal, god? Piša, šipa na aura, samo je zajedno v centri, ima rocket drive-o! Vas je tu majdu ide, na streama, da znaš. Imaj vameri! Da, eto vas je ako tva si ti na streama, da znaš valka to se reze od prednata igra. Щото остая... Да, защото сега писах в групата, де? Щото остая един на три кръв, а той го... Нали, валка то стана без материал и он я го уби с Rocket Launcher, така че да. Като няма мач, то мач, повече няма взем чарж, вредем си в чарж, вредем си в тактико, няма взем то малуме, чарж, брат. Бах с тактико шеф, ма за който е ръкин ти, бе, брат? Аз си пипата жена да може да цикла, аз си това съм си виновен, брат, защото там има лумо, има живот и може да взема и мач. Ама... Направо, ако ме убият левка, ме аз се занимавам. За какво е? За какво не? На твой такъв се пада някакъв човек. Да, усетих. Падам, имам пъл. Аз имам две помпи, брат. Да, едната. На тяната. Патронки. Чакай малко. На ти мини. На ти и патронки. То как ме спочна. Браво. Той може да бъде. Аз мога да бъде. Брат, ниме! Та полярники! Трябва ми мини, като се отковаш ми дай едно мини поне. Дам ти едно. Ама аз съм губе както иде. Някаква бяла хелд. Бяла хелд за мен имаш. Няма никаква. Някой шек дам ва. Аз съм на малко. Гледай отзад. Гледам. Така отзад доста сме заскорили. Дик шилтиш. Такова, чакай си сега ще намеря не. Бандашки. Моли бичи. А вече имам... Пиво, пиво, пиво. А вече имам... Такова. Моли патрони за помпа. Емка, помпа и такова.
патрони за помпа мога. Брат, признай се, оно му върза. Да, патрони за помпа мога. Мате, един, имам 4. Ма ти чарш ли се? Не. Тя за повече няма го взема, освен ако не ми е първо уражение, няма какво да направя. Моля, никак ли сте? Да ти чарш да умря според мен. И защото нямаше материал. Аз колко пъти ще отидам за 19 бяла със сапта по 13 бил маляк. Не знам. Буквално? Сега ще кажа, мали ме тъйка съм сега, ако победи. Май га! Победих го! Да, точно това е направил. Какви беше тая? Сега брат, три поредни. Направихме две поредни победи, така че... Да, ребутнаха! Бих ще го спомня, бих ще го спомня. Да, на Валкса му се скараха. Аз съм дед. Добре, аз гледам тук до кемпа. Оле, беше ребут, но има някаква аура беше и има някакво пъти. Те ме въглашат и къде се скарам? Да. Мене ли имаше хора? Идвам. Колко път ще ухитна за помпата? На ланхите. При тебе ли? Не брат, в качето. Ще го уби. Още ще го уби. Не съм го убил, има още. Един я уби. Да има двама. На мет кидна ли? Чардж, това няма проблема. Ела тук при мене. Боксах там. Къде? Но... Да. На едно, на едно, на едно е. Набих му 6-7 лайк. Кой скин? Кой скин е на едно? Един червен. То червен е за 800, дето е. Мисля. Васе, то... Васе, много не гава, Павел! Добре, да ходим да играем крикет. Васей си да, нали, ако Васей, ако ти ма гледаш, си да играем такова креатив. Хитам го! Хитам го за 40! На стъпът от 20 лета ми фейга през всичко! Не беше! Васей си да дойде да ще играем. Ако ти ма спектейтваш. А ти играеш. Не знам, даже не знам какво бих могли да лиш ти. Как ти да е. Добре, ще спирам стрима. Ох, момент.